Здравейте, мили приятели! Нещо видео ще показваме как отваряме бокс в Покемон карти, Да. които брат ми и аз имам. Да. Ви покажа. Ето ви боксовете. И ако не го виждате, ето ги. И неговото е такова. Е за него. А моето е такова. Ето Аби. Сега го отваряме кутията. Сега. Първата карта намирам ето тая. Окей. Оставам я. И какво Аби? Намери карта. Ето я. Може да покажеш. Покажи я. Ето я. Камерата. Ето я. Да. И кутията сега го махме отдолу. Това нещо и залита. Да. Това е залита. И залита. Да. И сега отваряме 3 пакетчета. Аз да отварям, например, това. Добре, да видим. Знаете, приятели, че аз да отварям това. Защото аз съм най-къместието. Мах е по-ли, защото ми има по-силните карти. Добре, Аби да отвори сега. Това ще помогна. Да не го бавим. Аз ще го меша. И ако ти падне сила, го пожи. Е така. Трябва да гледаш пред камерата и го направиш така. Добре. Добре, това е такова за проба. Добре. Да, аз. Чакай, бе. Дай, държи така отдолу и гледай как го махаш. О! О май гад! Първа карта силна. Кото е бик, окей. Това е махам. Получаваме някакво горила. Fire. Джайс. И да. Окей. Това не мога повярвам. Окей. Това е готино. Първа карта. Която е сила. Оставам я. Както мили хора, абонейте за канала и тикнете към банката за нашия ютубър. Разбира се, той и аз. Защото ние сме най-добрите ютубъри. Айде да кажем да. Да. Окей. Сега гледаме. Аз сега съм малко да дойда. And окей. Това. Окей. No, окей. I go. It's good, окей. Добре. Това клипче отива. Аз съм. Сега е Ави, което отваря това. Киви. Да. Киви, какво не знам. Мисля, че тая карта, когато Ави го отворим, ще има по принцип някакви егедарни. Ако получа егедарното, вече край. Това го махаме. Hill cards. 1, 2, 3. Тук хвърляме 4. Okay. маси стреса. Добре, получаваме това. Да, получаваме. И сега? Получаваме криц, окей. Окей. Това. Окей. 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 And... No. And...
And... Стоп. Sorry, but... Аз съм българен, да. Аз съм българен. И аз съм българен. Просто аз съм научен да говоря на английски, много ще съжалявам. И да, ако не избирате нещо. О! О май гад! Тор карта е силна. Окей. Това не е възможно. Окей. Сега. Майки, Защото той успя. Аз не съм се паднал нито една силна карта. Вау. Не мога да повярвам. Махаме тая карта. И... 1, 2, 3, 4. Хем те покажа на тати. Абе не сега. И... Окей. Гадос. Няма нищо. Окей. Аз ще продължа видеото без Ави. Отварям картата. Моля те, Господ, моля те. Моля ви, Господ, моля ви. Как на Ави му падна? Оу. Едно, две, три. Окей. Бах ти как? Как мога така да става? Окей. Тъпо. Няма нищо. Добре, отваряме 3 пакетчета. Сега съм аз. Сега аз ще му отворя на Ави, защото той ще го види. Това на негово пликче, казвам ви. Няма го лъжа. Ако ви се помня сега това нещо... Аз нито едно не съм се паднал, вау. Ама аз си подарах карта една силна. Една силна ръца. Аз мога да ти подаря една силна карта, която си им грала едно. Аз казвам, това са абонатите. Да, чакай, какво е това? Окей. Браво, Филип. 1, 2, 3, 4. Окей, получаваме Fire. Получаваме бол някакъв. Получаваме нещо. Не. And? Oh! Oh my god! Oh my god! Добре. И тази карта последна. Ах! Ти пак спечели! Две карти. За теб. Това искам. За теб ли две карти? Да. Това е моето. Да. Добре. Това има. И да видим браго. 1, 2, 3, 4. Окей. О май гад! Аз снимката! Не. И това. Чак не ги виждате, защото... Нищо. Път поне получи една готина Добре. карта силна. Път поне купи Сега на Ави това не пликче. Брат ми се казва Ави.
А моят голям брат се казва Майкъл Джексън. Майкъл ми викате, защото аз така не искам да казват. Мен ми викате Майкъл, а мен ме наричайте просто... Добре, това на Ави. Ави Джексън. Окей. Диманс, окей. Диманс. Гъм. Добре. Аз пъцелих. Абонирайте се в канала, това е всичко друго. Което аз пъцелих играта. Да. Абонирайте Майкълчето в канала ми. Цъкнете лайк. Цъкнете Кабанката. канала. Той няма канала, той бе моя. И също пожелавам много голям... също му помагам да се прави по-добри такива. Днеска е 15 септември. Учениците, които са 15. вече са станали 12, 4, 7, 8, 1, 2, 3. Всички часове. Ави, тихо, моля ви. Това е брат ми, прошу И ви желавам някакво гледане. Приятно гледане. И Чао. чао.